Книга и видео. Срещнали се книгата и видеото? Здравей! Рекла книгата. Гледам, че много си се възгордял. Чак се чудих дали ще мога да те заговоря. Можеш, разбира се. Рекла видеото. Нали разбираш? Всички ме гледат, харесват ме, а за тебе май нямат много време. Така е, но това не значи, че аз седя по-ниско от тебе. Виждаш ли? На тези, които ме предпочитат, аз им развивам въображението. Те могат да мечтаят и после да сбъдват своите мечти. А ти можеш ли го това? Аз пък имам други предимства. Бързо ги информирам, забавлявам ги. И аз го мога това. Стига да поискам.